Здравейте, приятели, аз съм Яни и днес правя едно по-различно видео. Темата ще бъде за матурите на 7-ми клас. Знам, че много от вас са 7-класници и много се притесняват за сряда и петък. Най-важният съвет от мен е да не се притеснявате. Познавам много тинейджери, които ще се явяват на зрелостен изпит. Те са от София, Пловдив, включително и Асеновград. Държавните зрелостници се подготвят усилено, за да изкарат добри резултати, с които да кандидатстват в някое желано от тях училище след 7-ми клас. Скъпи 7-ми класници, искам да ви пожелая късмет на матурите по двата предмета. Пак казвам, че не трябва да се притеснявате. А пък за останалите, които нямат изпити, или пък имат, тук се седих за 10-ти клас, които също ще бъдат изпитвани. Другите могат да напишат коментар кой клас са. Просто хора искам да ви кажа, че не трябва да се притеснявате в какъвто и да е вариант. Това е все едно господата или господина български език литература ви дава тест. Наистина е важно, но не трябва да има толкова притеснение. Това беше от мен. Още веднъж пожелавам късмет на държащите изпит. Довиждане и ще се видим и чуем на стрим след техните матури.